Здравейте и добре дошли на ден 14 от нашето Mindfulness предизвикателство. Днешната медитация ще отдели малко повече време просто да бъдем в сегашния момент, без посока, без определена тема, възприемайки всеки един аспект от заобикалящата ни среда. Бих искал да ви поканя да се настаните удобно, с кръстосани крака или опънати напред. И когато се чувствате комфортно, да затворите очи. Замисляйки се за днешния ден, ако е края на деня, или за вчерашния ден, просто набързо минавайки като на филмова лента всичко, което се е случило, всеки един разговор, който така най-ясно ви изниква в съзнанието. И бих искала да ви поканя да поемете един дълбок дъх за всичко това, което сте се сетили, да отворите устата и да го издишате. Това е нов момент във времето. И този момент ви принадлежи изцяло. Всяка една мисъл за миналото или за бъдещето зависи от нас. И просто си позволете да бъдете в сегашния момент. Да усещате сетивата, възприятията на кожата, цялото тяло. Да осъзнавате звуците около вас. И всеки път, когато мисълта се разсее, да връщаме обратно навътре със следващото дълбоко вдишване. Мислейки си една лична мантра за днес. Нещо, което е позитивно изречение, утвърдително. Например, аз съм светлина, аз съм лекота, аз съм любовта, която искам да виждам в света, каквото и да е. И намисляйки своята лична мантра, бих искал да ви поканя да си я повторите 3 пъти на ум, като за начало на медитацията. Това е вашата най-висша цел, най-висша мисия. Аз съм. И с това зрънце вътре в себе си ще останем в тишина за следващите няколко минути. Наблюдавайки дъха, наблюдавайки мислите. Няма нищо друго за правене в момента. Когато чуете звънеца, забавно да се приготвите за края на медитацията.
И бавно раздвижете пръсти, раздвижете тялото, поемайки дълбоко дъх. Осъзнавайки своето положение в пространството. Спомняйки си своята мантра от началото на медитацията. Добавно ще стоплим дланите една в друга. Когато се чувствате готови, ги поставете върху очите. Да ги заредите с енергия. И когато се чувствате готови, може бавно да отворите очи и да продължите със своя ден, такъв какъвто искате той да бъде. Благодаря ви!